Гръмни, молец се. Молец се, експлодирай. Молец се, експлодирай. Стреляй, бе. Какво става, хора? Аз съм Чая. Добре дошли в нещо супер яко видео, в което ще видите как играя Fortnite и се опитвам да спечеля игра, само използвайки кола, без да излизам от колата, без да ползвам никакви оръжия. Почваме с колата и печелим играта така. Много хора от вас искаха да направят това предизвикателство, така че най-после го направих. И ако ви харесва такъв тип видеа с предизвикателство и с някакви такива неща, може да оставите по едно коментарче отдолу, може да казвате какви други предизвикателства да правя и също може да харесате видеото, за да знам, че се направя още такъв контент. Също така искам да ви кажа, че ако искате да подкрепите мен и канала ми през играта, гайс, отваряте item shop-а в Fortnite долу, да, съм support creator, цъкате. Ето така ми е кода 4A1A. Чая, по този начин подкрепите мен и канал ми изключително много, така че кои сте от играта да ме правите, това е начин. Сак, чая, хаштакат. Приятно гледане. Where are you dropping? Е, там. Guys, гледайте, само коли, буквално. Само да не ме хитнат сега. Качи ме на това, бе. Ама чакай, аз как да му взема колата сега всъщност? Ужас! То сега ще ми открадне колата, нали? Ако ми откраднеш колата, си най-големия буклук на планетата, брат. Слез от колата! Слез! Дай ми я! Дай ми колата! Плиз! Добре! Буквално най-елементарният чалендж в историята, брат. То нямаше ли трудни чаленджи, реално? Звук искам. Искам си тих. Оу, сега се тръгвам от тук. Отивам, реперам колата и уинвам играта. Буквално съм най-добрия играч на света, човек. Само трябва да поправя сега някъде колата. По една бира от 250 мл на всеки кил. Да, да, да. Да, да, и накрая ще се събудя в някоя нива, брат. Ти нормален ли си? Бягай тия работи от тук, човек. Буквално ще се събудя в нивата, бич. Аре, стига, човек. Това да не ме гони само, става. Поправиш ли? Поправиш ли? Ела, аре, не ли си много смел? Той е 10 малко между другото. Не му набих демиш, ако си. Сега ще седне да кара. Оооо! Това беше на косъм, седне да ви кара колата и да стане проблем, брат. Добре, аз съм най-добре играч с коли. Няма как да не уинна, човек. Пиян не съм шофира, не съм пил днеска. Днеска не съм пил, не съм съборил в нива, брат. Няма проблеми, днеска сме окей. Тип-топ са. Наистина, това повтарям от няколко дни, много ми се иска. На едно е. Умри бе, умри бе. Мале, аз не мислам шот. Много ми се иска да можех да пресъздам чувството, което изпитах, като си отворих очите и видях къде съм. Първия път, брат. Къде си пусих чесноум и просто затворих очите. Много ми се иска и това чувство да може да го изпита и някой друг, за да разбере за какво нещо говорим, брат. Какво? Къде си криеш, бе? Къде си криеш, лутко? Няма да бягаш. Не може. Резон. Буквално убих най-добрия играч в Европа. Навадил дулото. Резон, брат. Мръсният германец не е стрелва лошия. Не е стрелва, гайз. Взяхте ли колко съм тегал? Не. Кой си бие, бе? Той ме бейтва в момента да отиде там между другото. А метата дали има представа между другото, какво ми се случи по спора да са надава. А колко кръв е? Синят торс. То ме стреля отгоре, виж като къде ме стреля. А то остана едно избяга, брат. Корка ми спами. Как да го намеря тоя лудия? Гот съм. Боже, къде е? Кво правиш? Брат, тоя седеш авка? То май му лагна, или? Къде е следващия? Кола има. Искам да отпукам гума. Става. Не дей да стреляш. Добре, тази кола трябва да е много малко вече, или? Не. Не мога босна. Не. Не, лайте. Моля го насилам. Не можа да го спукам гума, човек. Как? А пък стрях точно чак.
трябва да спукам гумата и няма какво да стане буквално. Аз си играя тежки лазери, той е на лайт. Най-добре им плюс машин гън търета от колата, няма какво да стане. Не. Това беше прекалено се. А тия гуми са невъзможни за пукане, така ли? Ще гръмнеш, всеки момент гърмиш. Оу, тук има друг, бе. Не, но тоя гумите вече са невъзможни за пукане, не са. Не. Ой, само няма играе такива лазери. Добре, ще стане работа, ще стане. Минус 75, колата ме на 100 кръв. Не. Сега трябва да отида. Тук има човек, не ме стреляй. Не. На 66 кръв съм. Ако гръмне колата на лъки. Добре, е там ме репер малко по-напред. Ама трябва да стигна до него. Брат, аз съм. Мале, момчета, аз съм 1000 милиона IQ. Тук има човек, имам лохак. Пак ли игра с лохак, брат? Ще ме пърам бана. Къде е селена? Опа, господин ръкавица, yes, sir. Лут има тук. Много лут има тук. Не му е чиста работа на тоя лут, да знаете. Лошо му се бъгна играта и умрява в фол демидж, ли? Не може да има толкова лут, е така оставям. Нещо е редно там, гайс, казвам ви от сега. Добре, е, тук има. Двама ли? Hello there. Ела тук, Мишок. Не дей да стреляш се. Ще гръмнеш всеки момент. 3, 2, 1. Ле. Ела бе, ела помяра. Кво стреляш с помпа? Кво правиш бе? С бумбол. Минус 27. Не. Ще ми взриви колата. Махни ме. Махни ме от тоя. Брат, бума е много силен. Бума. Бола е много силен между другото. Много денеж бие на колите, човек. Гелето, мой брат. Геле, чак, че правя много чалендж, брат. Кой не е шилд? Гръмни, молец се, експлодирай. Молец, експлодирай. Стреляй, бе. Добре, на 100 кръв съм. Не ме залепай с бол. Не можеш да ме залепиш, буквално. Не ти е позволено, брат. Ужас, гайс, на 100 кръв съм. Трябва ме е това. Добре. Не ме стреляй. Ужас! Не! Ле, 24 кръв е. Дали не аз се щупи от това? Не. Да му имам случай, ако мина през нещо, ще се щупи. Трябва да си на до репера, тук има човек. Тоя смедлено е тук. Добре, йоло. Аз съм най-добрия играч. Аз съм най-добрия играч на планета, колата ми не може да бъде щупен на никой. А той е в храста, Арнабас. Имаджин. Тук ме стреля, брат. Тя колата е на едно. Ужас. Не ме стреля, брат. 90 кръв. Не знам за кой път нам през тоя кактус, брат. По принцип кактуса е едно хубаво нещо, не е направил през живота си, ама в Fortnite става, брат. В Fortnite е добре. Те двама са там. Сега ще се сбият, отивам ги third party, имам няма какво да стане. Буквално 1000 IQ. Знаете ли, че нямам загуба само с кола? До ден днешен. Пак мята бола, бе, брат. Виж го буклука. Буклик! Още. Пръсах му гумата, което е хубаво. Брат, он е досадник, е там с бола, трябва да умре. Възможно най-скоро трябва да умре. Ей, той е, това е той май. Нали? Буклук. Аз ще гръмна. Ужас, аз гръмна. Ужас, молете. Много ме фокусват целените ви, брат. Има трима човека и не се сбиват. И гледат по мене. Ама аз съм безсмъртен май с тая кола, гайс. Почвам да го подозирам, това нещо много сериозно. Трябва да се бия там и да се върне и да ги търт парча. Няма какво. Какво правиш, бе? Правиш това дигъл, бе. Това да не ти дигъл вънка, бе. Правиш да питам, бе. А материала? Има човек до мене. Оу, леле, аз съм много тегъв.
Сега отивам за репер и то вздигуваш страда. Всеки момент. Там ли? Да, да, там още. Това ми шок. Може да видиш за какво говорим. Гол Маверик, гол. Сега ще убия гол Маверик, гол. Готови ли сте? Аз съм от бъдеще. Нано? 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 Убери, убери, един хит. Уф, аз съм най-добре еймър на света, гайсна. А така... Не, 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 не. Шакай, шакай. Най-добре еймър на планетата. Най-добре еймър. То пак е до мене, брат. Стъпия си бол, брат. Той има бола за това, бе, брат. Той има бола с безкрайните патрони, букука. Я ела малко, бе. А малко да си поговорим с тебе. Ела, ела, цяла игра ма гониш с бола ти, бумяр. Ела. Ела, ела. Не, не, не се страхувай. Спокойно, моето момче, спокойно. Няма проблеми, братчето ми. Никакво напрежение. Точно така. Буквално няма как да загубя играта, гайс. Аз съм такъв. Може ли да ми кажа чалендж и го направя от първия път? Играеш само с кола, първата игра, първи мин, брат. За какво говорим? Проблем обаче е сайдва, аз ви казвам. Когато репера излезе от зоната, имам 3 медалона между друго. С левия контрол, да, с левия контрол сменеше. Така. Виж какво са така. Не. Не, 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 не. Дай ми колата ми. Правиш, какво правиш? Мале, той не може да реагира, брат. Ти видя ли какъв е им? Аз му давам 6000 демидж за половин секунда. Извън земене им. То няма какво остане дори, брат. Много съм тегав на тази игра, гайс. Сак чая, гайс. Сак чая в Phantom Shop. Сак чая. Добре. Сега трябва да ми издребя колите някакси или нещо. Случай, гайс, тук някъде има ли газ стейшн между другото или нещо, къде да реперувам. Защото ще ми трябва, в принцип. Мисля. Ужас. Ужас. Джиджи. На едно е. На едно е. Кой ми липеш топъл? Плиз, репер. Нещо, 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 нещо. Ай. Какъв шанс това да е репер? Никакъв, брат. Това ще е някакво оръжие. Ай. Добре. Не, не! Дори не знам кой го направи. Там он е отгоре. Добре, имаме проблем. Какво правим сега? Тук има човек, бе. Я ме дай тази класа, бе. Не ме лепи, бе. А той излезе от кола, то. Я не дей да ме лепиш, ти казах, бе. Селс. Той ще гръмна пак. Гърмя. Не. Ай, тя едната е на 10, другата е на 17 кръв, брат. Излез, излез, излез. Добре, тая е на 200 кръв. Добре. Добре, добре. За сега има надежда. За сега. Тук има човек долу, даже са двама между другото. Я дай, бе. А то с бома е, нали? Щупи това дърво. Минус 27. Брат, той има най-добре ейм, или? Няма проблем. Добре, те ще умрат всички сега. Буквално всички са дед. В сторма са. Поне 4-ма е така от живите. Някой може да умрат вече от тях, ама. Моля ви малко тишина. Шшшт. Представя сега някой ме хедшот снайфа, брат, от някъде. Къде са, бе? Тия са тук някъде, бе, луд. Няма как да не са там, брат. Ето го, ето го. Минус 50. Това бот ли е или е човек? Минус 100. На едно е. Не. Не бе, не бе. Стрелям по себе си, брат. Умри, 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 умри. Добре бе, добре бе, добре бе, добре бе. Там мъж някой, брат. Това май беше бот или? Знам ли беше играч или бот, брат? Май беше NPC. Ма той NPC не ходи само. Има човек.
Абе, аз, на мен привижда ли ми се вече, брат? Мале, аз не бих сверил с хим, значи. Джиджи. Няма снайпер, дара, знам, че... Той играе без оръжие, виж го, виж го. Той има само метките. Той иска да спечели игра само с метките. Добре, има оръжие. Окей, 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 на едно съм. На едно ми е колата, на едно е, на едно е, на едно кръпе. Брат, ай, не ме сраля само. Репертор ще ми трябва. Сега сетих, че го има това нещо в играта, брат. Чак сега сетих, че има репертор в играта. Какъв шанс да намеря тука? Гайс, трябва ми репертор. Дай ми репертор. Дай ми репертор. Аз съм най-умният човек на планета. Подозирам го, това нещо е истина, брат. От известно време. Мале, не може да съм 1000 милиона IQ, брат. Не съм, то не е реално, това е луд. Има ли човек там, бе, брат? Ето го. Аз не мога кача бъра. Превентивни мерки взимам в момента. Така, искам стих. Гледаш сега как минавам през него. Ай, той знае да ръкви се. Минус 27. Не мой скочи, виж го, виж го, виж го. Не мой скочи. Ти си дед, аз имам най-добре им. Най-добре им на планетата, бе, гайз. Едно в едно. Дай ми госпожа. Едно в едно. Къде е лошия? Буквално няма как да загубя, брат. А то лошия, видя ли го, той е в фейсклан. Скача с ръкавици, мята ми бол от въздуха. Боже, колко ми е лесно. Дори не трябва да го стрелям последния. Той видя какво прави, се предари, бе. Лут. Брат, може да съм толкова добър. G in the map. Няма, казвам чатрум. Дами и госпожа, най-добрия играч с кола и не само очевидно. Очевидно не само с кола. GG в чатрум и в коментарите и насякъде. О, аз дигам Unreal за една игра между другото. Guys, Unranked до Unreal за един ден. Unranked до Unreal за един ден соло. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Ако ви е харесало, може да му оставите по едно харесване отдолу, да се абонирате за канала ми и да видите някои от другите видеа. Ще се видим следващия път.